Ще бъде много кратък. Искам да ви благодаря за поканата да присъствам на това толкова мило, бих казал, тържество, среща. След 10 години, признавам, всички ви познах на лице, разбира се, на име не е възможно, но вие знаете, че това са 30 години в немската, колко випуски са минали, трудно се помнят имената. Но започвам с единствено възможните думи, с които мога да се обърна към вас. Здравейте! Да сте ми живи и здрави, златни момичета и момчета на немската гимназия! Най-великото училище в България. Искам да ви кажа, че това, което сега ще кажа, е самата истина. Вие сте част от златната гривна на училището, което е име единствено в България. Може да не вярвате, но това е самата истина и последните години, и в първите години, и в годините на златен разцвет е доказано. Браво! Браво! Завършвайки, искам да ви пожелая да имате преди всичко здраве, да се реализирате професионално, да се подкрепяте и да се обичате помежду си, и то не само във вашия випуск, а всички випуски и преди вас, и след вас, да се подкрепяте. Държавата има необходимост от такъв елитен материал. И така, завършвам с единствено възможните думи. Немската гимназия преди всичко, България на всичко! Аз ви призовавам, не сме на футболна среща, обаче ще бъде добре, ако всички, както преди и сега, изпеем химна. Олег, ела тука! Сигурно не го знаеш. Мартина, риското момче! Благодаря. Риското момче е Мартинчо. Его, Мартин! Дай, Дойчо, Нека направим химн на немската, тогава ще го пеем. Са българския. Самата немска гимназия е химн. Заради това химна на България. Започвате. Благодаря ви. Благодаря ви много, господин Директор. Hey!